Не, нещо. Някакви награди ли трябва да получаваме? Бонуси, бонуси. Получаваш, ще достанеш 350 хиляди куб. Чакай, ето ти нощ. Не, той има... Отвори го с нощ. Не, той има едни щипки. Няма да го пикаме. Само малко. Отвори го, де. Не искам да го гледам. Това си предискателен и перо би искам виждал. Ама малко викне да виждам. Пиши Коледа дойде по-рано за него. Разбери се с... Помогърът може да се ползвате в ходилник. Добре, благодаря. Вътре е студено, тънка да бъде. Много е студено. Добре е студено. Тежък. Айде отворим подора. Само това ли? Колко иска за 300 лева? 600 бати, как ти вижда бъде това? Не е много малък, вижте, щоките. Мисля, че поне толкова... Да се каже на един...